Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на The Forest. Днес хора ще отида да взема ки картата, която ми е изключително важна и без нея е невъзможно да минем тази игра. След което ще се опитам да намеря и катаната и по този начин ще завършим с клипът. Естествено, никой не е казал, че ще свършим за 5 минути, понеже пътя до там е изключително дълъг и със сигурност ще срещна някакви затруднения. Охо, тук намерих палатки. Има и куфърчета. Дали ще има храна? О! Стрели! Вау! Такива дропове допреди не бях намирал. Това е супер. Друго. Една тенджера успях да открия. Имам още куфари и още стрели. То няма да се налага да си правя. Охо! Снакче, супер! Значи няма да се налага да си готвя. Защото ако не бях намерил снакче, трябваше преди да вляза в пещерата да си изготвя, че... Май щях да си примра от глад, докато изляза. Понеже не всеки ден съм близо до този плаж, реших да се отбия, да видя какво ще успея да открия в тези контейнери. Тук, ако не се лъжи, трябва да има мадърбордове, точно така. Да ги вземем. Хоп. И в останалите, предполагам, ще открия същото. И може би нещо друго. Вау! Какво прави това стъкло тук? Охо! Имаме някакво лище. Ако не се лъжа, и ти картата беше със същия надпис Сахара или нещо от този род. И да видим какво имаме в последният контейнер. Нищо. Ако не се лъжа, трябва някъде тук да бъде входът към тази пещера. Тук може би... Охо, джакпот. Добре. Все пак обаче аз ще си направя един огън, за да си изготвя. Тъй като имам само две снакчета и по-добре да си изготвя това месо, да се нахраня тук и по възможност да изразходвам само едно от тях. Абе, някой вижда ли къде ми е месото? Аз някъде го оставих, ама къде отиде? Боже, то ще стане на въглища. Аха, готово е, не знам къде е, но вземам и ям. Тъй, да влизаме в пещерата и да видим какво ни чака днес. Само не мога да разбера защо е пълен мрак тук долу. Ще си направя едно ето такова, за да го запаля. Че ако запаля само запалката, едва ли ще успеете да видите много. Затова, за ваша полза, паля туй нещо. И тук имаме кемпфайрче, алкохол, стикчета. Мога да си сейвам играта и да спя тук дори. Вау! Защо не дойдох още в началото да живея тук? Добре, все тая. Слизаме надолу. Сега ще усетим един лек завой надясно. Обаче аз нещо не го усещам. Добре. Тук сега мисля, че трябва да съм надясно. Аз съм си включил на другия монитор картата, за да гледам. И доколкото виждам, трябва веднага да завия надясно. Тъй че, идваме насам, палим, надявам се да съм оцелил пътят. Така, какво имаме тук? Черепи, хапченца и нищо друго интересно. Тъй, напред сме. Ооо, снакчета! Йес! Тук оцелих джакпот. Хайде бе! Така. Не благодаря, да вземем и това снакче, и това. То тук било същински рай, бе. Опа. Обаче имаме проблем. Стигнахме до задънена улица, което значи, че това не е правилният път. Изкачих се. Нека видим какво ще успеем да открием напред. Надявам се съвсем скоро да я открия и да няма много канибали. Така. О! Тъпи прилепи. Тук нещо ми се струва твърде широко и много спокойно, бе. Обикновено пещерите не са толкова спокойни. Тази ми се струва някакси нереално тиха. Нека се оглеждаме. Картата трябва да бъде някъде наоколо. Ето е картата. Правилната посока съм.
Което значи, че трябва да продължаваме напред. И аз сега да гледаме. Охо, имаме направо, имаме и надясно. Ами, понеже аз съм любопитко, ще щупя това. Олеле, май си изгасих огънят обаче. Няма значение. Трушим, трушим. И точно така. Огънчето ми се махна. Няма значение. Ще сложим туй. И е готово. Палим отново. Помислих, че това е въже за катерене. Уви, в грешка съм. Какви са пак тези дъски? Оле, още надолу. Абе, защо изглежда толкова токсично това място, бе? Чуват се някакви много странни и гадни звуци. Има хиляди тела на хора. И... какво е това? Кикартата, ето я! Тук има още нещо. Аха, това е камерата, с която мога! It was at this moment Jackson knew. He fucked up. Oh my god! Run! Бързо! Бягай! Бягай! Как не ме атакува преди? Нагоре! Боже мили! Откъде се взе това чудо и как не го видях първоначално? Или по-скоро то се спауна след като взех картата. Няма никакво значение. За секунда се препотих. Време е да се умитаме от тази пещера. След едно доста дълго и изтощително ходене, ето че стигнах до тази пещера, а зад мен има някакъв откачен канибал, който ме преследва. Тук слиза ли се, какво се прави, не знам, но давайте да влизаме. Къде съм? Така, добре. О-оу. Не ми харесва, че отново слизаме. Но пък добрата новина е, че с въжето мога много лесно да се измъкна от вержита. Това въже е много дълго, бе. Сега, трябва да бъда изключително внимателен какво правя, понеже тъпата катана се намира на много тъпо място. Значи не от това въже, трябва да има още едно въже за надолу. Всъщност то е за нагоре. Чакайте да огледам. Така, имаме картина. Самолетче, канибалчета, окей. Това е част от играчката на Тими и това са някакви кръстчета, които не ми харесват никак. Нещо друго за лутване имаме ли насам? Ами не. Добре, давайте тогава да се качваме по въжето. И трябва да вървя, ето така, право напред от въжето, понеже ако завия надясно, ще потегля по някакъв път, който ще ме отведе на съвсем друго място. Така, ето ги нашите приятелчета. Очаквах тук да има. Чакайте да видим. Не трябва да следвам този път. За жалост обаче той ще дойде при мен. Ако го ударя, ще го запаля. О-оу! О-оу! Вержи! Бягай! Никой няма да бяга, базикам се. Обаче трябва да направя нещо. Къде си, мила вержи? Така, ето там. О, супер, уцелихте. Май не ме вижда обаче. О-оу, пепел ми на езика, пепел ми на езика. Рън, рън. Така, хрумна ми една страхотна идея. Аз взех адски много стрели, 30. Така че мога да се възползвам и да си направя един лък. След това, без проблем, мога да си направя едни стрели, които се палят и по този начин да убия вержито. А! Ай, пич! Ти май се паднал отгоре! Чакай да те приключа, че ми пречиш. Къде се качи? Ей, изрод такъв. Няма да избягаш. Не се качвай нагоре така, не мога да те удрям. Някой ще каже, че си господ. Но не си. Ти си умрял. Трябва да съм изключително точен и прецизен. Вержи на прицел. 3, 2, 1. Бум.
Уцелих я! Супер! Вижте колко съм близо до вержито! Бум! Обаче е време да се разкарам, а? Виждам вержито. Трябва само да го уцелим. Хоп, готово. Сега вече трябва да умре. Я да видим. Чакайте, този път няма да скачам. Хайде. Добре. Тупна. Това е добре. Приключихме с нея. Ами добре, стаята изглежда, че е чиста. А аз сега трябва да потеглям натам и да си взема катаната. Палим си факлата. И потегляме. Ох, искрено се надявам там да няма канибали, понеже и ако там има, ще се видя в голям зор. Но все пак, нека видим какво ще ми предложи играта. Абе, чак са. А, добре, на тук сме. Помислих, че нещо пътищата се разделят. Оле-ле, ама нищо не виждам. То дори тази факла не успява да освети толкова много. Накрая трябва стаята да бъде някаква огромна. И там някъде да се намира катаната. Не си спомням предните пъти, като съм идвал за нея. За останалите горе-долу се сетих, ама за той нямам никакъв спомен. Така, тук трябва да се наведем. Аха, ето че стигнахме. И взех клаймбинг акса, ако не се лъжа. О, не, чакайте, това е било катаната? Супер! Добре, ето че я взех. Вече имам едно наистина смъртоносно оръжие. О! Ами, не знам дали ще оцеля, но поне ще знам, че ще умра като милионер. Доста кинт има тук. Мога да си хапна, хапченца, глупости, още ядене, часовници. Ще мога да направя бомбички. Както гледам, навън даже е станало и светло, което е една страхотна новина за мен, понеже ще успея да отида до къщата си, без да се притеснявам от това, че някъде изневиделица ще ми изскочат гадни канибали. Ето че съм у дома. Днес успяхме да свършим една страхотна работа. Сега обаче искам да направим още няколко неща. Ето това. Не смятам... Оу! Тък му казвах, не смятам да си нося оръжията у дома. И предпочитам да ги оставям. Но, уви, ще се наложи май това да не го правя. Защото този канибал е страхотен пример за една внезапна атака. Сега обаче ще му разкажем играта. Ох, колко е по-лесно с катаната, боже. Тъй като се отказах от това, ще направя нещо друго. Нека видим обаче какво ще бъде то. Докато мисля, вижте какво стана. Нападнаха ме групичка от три канибала. Шефа нещо бяга. О-о! Грешка. Четири са били! Още по-хубаво. Няма що. Така, кой ще ми се пуска едно в едно? Ти, добре, останали това, че само да гледат. Без да помагат! Без да помагат, казах! И! Негодници! Фейрплей! Опа! А, видяхте какво стана? Хвана се в капана. Добре, сега не трябва да позволявам на този да й помага. Ох, оцели ме веднъж. Гад. Абе, а боснат ви, какво направи? Докара ви до тук и накрая ви изостави. Ха! Смешка! Така. Охо, жено, защо си гъла, бе? Няма що. Явно си свикнала да ходиш гола покрай тях, а? Мръсница такава. Всъщност гледам, че имам доста експлозиви и стрели и ненужни оръжия. Затова смятам да направя онзи холдър, който е за оръжия, и да се надявам, че там ще успея да си наредя експлозивите. Само че ще го направя вътре, понеже ако го направя отвън, има голям шанс тези зверове просто да го унищожат. Охо, The Big Boy се завърна. Само че не го виждам, а само чувам как диша. Ето го. Ей, шефе, какво? Върна се и армията ти е унищожена. Защо си си сложил дискове за гердан, бе? Майко мила, откъде си пазарувал ти, бе? Ей, освен това няма да е зле да им накълцам органите, където те е кръка, бе, и да си направя още кокалчета. Пускаме тези да се пекат, след което ще отидем за още
Някой ще каже, че съм извратен тип, но понякога се налага да бъдеш малко извратен. Чакай сега. Махаме това и другото краче направо. Айде и двете. Ех, не стана работата. Мале как хвърчат само като солетки са. Клъц! Някои органи се късат от един удар, но понякога отнема и два. Айде, готово. Така, има ли място тук за още? Тези са готови, но за жалост няма място и ще трябва да изчакам да станат на кокълчета. Понеже тази къщичка ми се струва малко тесничка, аз ще си направя една малко по-голяма. Само че знаете ли къде? Ще я направя ето така, прилепена за самолета, за да може от едната страна абсолютно винаги да бъде защитена. Ето че тук вече имаме и кокълчета. Поставяме ги тук. Сега е време да сложим и останалите органи. Хоп, готово. Опала, след като направих това, нека видим кои оръжия можем да оставим. Това, което не мисля, че някога ще използвам. Тази братва за жалост не ми дава да оставя, иначе с удоволствие. И копието, което ми е за риболов, също мога да оставя. А пък другите си остават у мен. Мислех, че ще успея да оставя и бомбите тук, но за жалост играта не ми позволява. Ето че и тези кокълчета са готови. Поставяме ги тук. Имаме още една двойка в мен и една, която чака да бъде разкъсана. Понеже тук ми е малко тъмничко, ще добавя осветление и ще поставя лампата ето тук. Стана по-светличко, обаче ако направим още едно, ще бъде още по-страхотно. Барабум барабенг и готово, направо светна. Така, сега смятам да взема колкото повече кокали мога и да направя части от бронята. Трябва да ми... Абе, слагам там колкото слагам. Така, след което още такова. Кокалите не са ми стигнали. Колко имаме? 3. Добре, трябва ми още 3 обаче. Хоп, то май точно бе. Един ще ми остане. Няма значение. Бум. Чакайте сега този да го оставя тук. И ще започнем с реденето на нашата броня. Охо, колко яко изглежда. А когато успея да събера цялата, това ще прилича на един изгнил труп. Хора, не искам да ви плаша, обаче имам вержи около къщата. Аз тук що се гличнах, не? Чакайте, качих се. Това не е никак добре. Това не е никак добре. Те са две! Защо са различни? Едното е вержи, а пак другото какво е? Що за чудо? Така. Кръцнах той нещо, което предполагам, че е вержи, това другото е мутант. Чакайте и него да кръцнем. В днешният епизод ще направя две много епични убийства. Тези май се сбиха. Или се бият, или ме чакат да сляза. Съжалявам, но аз няма да сляза. Пък вие каквото искате правете. Така, ще успея ли да ви оцелят тъй? И пропуснах да му се не види. Чакай, чакай, стой мирен, трябва да умреш. Трябва да съм сигурен, че сте мъртви. Да му се не види бе, не мога да ви оцеля. Добре, елате малко по-натук. По-ниско. По-ниско. Барабум барабенг и готово. Абе, той нещо май скочи доста високо и така ми се видя. Кръц! Айде и по теб една. После ще трябва обаче да си ги взема, че ще ги схабя много бързо. Пум! И още е живо! Ах, вие гадни твари! Хайде мрете бе! Пум! По още една. Тези вече обаче не мога да ги паля. Ще мога да направя едни последни, които да се палят. А пък ако трябва, ще ви стрелям с другите. Чакайте да ги сменя. Така. Ако не, пък имам и молотовки. Не искам да си харча бомбите. Тях ще ги пазя за накрая. Така. Той нещо е още живо! Хайде, мри бе! А не, умря. Добре, супер. Хайде, твой рете.
Това обаче е по-здраво. Ах ти гад такава. Умря. Супер. Тъй, слизам. Оле-ле. Погледнете само. Колко са големи. Але-ле. Откъснах си месце от него. Си взема стреличката. И от тук май мога да откъсна мъничко. А така. Супер. Вземам стреличките. И готово. Телата им няма как да ги премахна от тук. Така че те сами ще си изчезнат. Ами до тук смятам да приключвам с този епизод. Наистина беше изпълнен с адски много приключения. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, може да го харесате, да оставите под един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите долу в описанието. И бъде, че гляхте. Бай-бай!